Здравейте, хора! И в това видео ще играем Watermelon Go, която е онази игра. Сега ще видите какво е Watermelon Go, ако не знаете. Така, класик, няма да играя дуел. Тази игра с тия. О, супер! Мисля, че тук това така. О, супер! Слагаме това така. Брах. И е така, като майна. Така, перфект. Това е перфектно, наистина. Перфакито. Bum bum parabim. Bum bum bambarung. Така. Не знам дали ще мога, ама не да пробвам. Така. Кати, защо отиваш там, бе? Пупара папа. Перфектно. Така, слабите тука. По-силните от слабите тука. Перфектно. Just perfect. Така. Perfectus, manictus. Хихи. О, супер. Тикане малко. Дури-дури-дури-да. И замахай с крилца. Дури-дури-дури-дури. Па-па-па-па. Дури-дури-дури-да. Missy was a squawk quack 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 Защо нищо не става както аз искам? Така. О, още една пръсква. Малко шип. Така, бум, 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 бам, бум, бим, бам.
Барабабум. Бибап. Буп. Бубупап. Пипарапоп. Пирипипип. Пирип. Shit. I did not say anything. Oh! Lele. Oh, lele. Quack, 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 quack. Как сводишь тази игра? Как сводишь тази игра? Помощь, помощь, помощь. Quack, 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 quack. О, супер. Да, перфектно. Как. О, да, супер. Искам да я бия тая игра. Това видео да стане вайрал. Да, искам това видео да стане вайрал. Вайрал. Искам вайрал. Давай. Don't let me down. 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 Down. Whoop. Perfectos. О, супер, още една! Перфектно. Не искам това да стане 5-минутно видео, защото тогава... Изчакай! Изчакай! Бабо, снимам! Така, перфектно. Точно така, давай. Повече помощ. Опа, Gangnam Style. Опа, Gangnam Style. Друга рол, ако спечеля, ще ми кажете коя друга Roblox игра да играя. Или ако искате и брат. И ако искате или брат ми да играе с мен. Обаче това само ако вие искате. Така. Започваме просто перфектно. Окей, retry. Пак да пробваме, аз съм голям идиот играта.
искате, направо може да не е Roblox игра. Напишете долу в коментарите коя игра искате да играя. И ако искате да дойда на лайвстрим, не да дойда, да направя един лайвстрим. Ако искате. Пак съм тук, още съм тук. Close. И ако много искате, мога да направя нова серия от видеа, да направя цял плейлист, да направя. Всъщност няма. Няма. И всъщност, я напишете долу в коментарите какво видео искате да направя следващо. Не е нужно да е гейминг видео, някакво видео. Какво видео? Да, супер. Ох, аз тук ще видях, че имаме праскова. Или дупенце. Така, това не знам къде да го сложа. Мисля, че тук ще е най-добре. Всъщност. О, имаме pineapple. Имаме си pineapple. Pineapple. Още една праскова. Pineapple. Праскова. Pineapple. Тук тила, тук с твоя приятел. Как казах, приятел. Тук ще сложа един нов приятел с вас да се играе. Приятел. Ето. Да, първо ще слагам в центъра. Докато не стане нещо добро. Мисля, че така ще игра. Това ще е малко читване, окей. Така. Супер. Мисля, че започваме наново. Що пропуснах? Така, почваме така. Мисля, че трябва да я изпутам. Или не трябва. Аз се опитвам сега да направя портокалче. Сори. О, перфектно. Тук ми трябваше точно едно портокалче. Направи... Шиш! Тук ми трябва един.
Или една ябълка също беше. Ако съм опитал да направя ябълка. О, супер, да, сега... Сори, тате. Тири. Така. О, да. Както стана миналия път, дано това да не излети, както видях на реклама. Тук се приемат само портокали и мандарини. И ябълки. Тук се дават само мандарини. Фадж. Така. Или не, това е яко. Това е добре. Такива се... Леле. Вие нищо не сте видяли. Да на обратно да не видим това видео, ще ме оприем. Окей, до тук ще е това видео, не мога повече. Там го. Реде как си?